При мотористите. Ама и кащите, че ли да ги такова минават за... И аз просто дойдех от Логопедци, от тук разбрах, че вземали някакво решение да взимат горите. Мисълта ми е да казват по-рано, ако речат да вземат децата, поне децата скрием. Независим съм, така дойдех, има стачка, не ми лъхчишки сега. Но просто да знаем по-рано, да сме подготвени. Защото тази държава вече не знаеш, всеки те изненадва постоянно. И не знаем какво правим, поне да имаме готовност нека. По-рано да кажат, взимаме горите, взимаме децата, да си знаем предварително. Примерно да се подмиеме, а така изненадващо удобно. Браво, Емиле! Може ли аз да изразя, казвам се Бойко Атанасов, потомствен ловец. Като гражданин и като ловец искам да изразя едно притеснение. Обикновено такива спонтанни протести, с които се предотвратяват и се парират някакви намерения, след това се търси изкупителна жертва, която да опере пешкира. Имам основателни съмнения, че жертвеният гнец в случая може да бъде ръководството на държавното властничество в Самоков, който в случая няма нищо общо с тук събралите си. Има ли такива заплахи? Официално няма, но като знаем каква е традицията, имам съмнение, че може да се случи такова нещо. И в тази връзка искам да кажа, че тези, които мислят, че това може да се случи, ще предизвикат, ако това се случи, пак да се събираме, за да защитим тези хора, защото те не са виновни за нищо. Виновни са тези, които предизвикаха протестите с неумислени решения. Престъпни има кой да каже дали са престъпни или не са. Ние не сме тези хора. Много съм притеснен. Много съм притеснен, че ще се извършат ръцете с ръководството на държавно горско стопанство. Подкрепяте и се събирате. И други хора казват, че се притесняват. Ние сме граждани на тази община. Граждани на тази община, потомствени жители тук на града, не може така да се подиграват. Телефона, ако нещо такова се случи. Ами не, това е само да ми покажете някои от горите. Виждате ли са тук? Накъде ви фана окото? Налево, надолу, докъде виждате и от другата страна цялата плана. Които искат да ги... Зад това било искат да го вземат. Далечината тези била, които искат да се виждат, искат да преминат към тези чужди територии. До язовира искат. До язовира. До края на язовира. Там до язовира искат. Да. Този период. Не бе, с тех си вършат ръцете. Но и аз Желаете да прибираме към